Здравейте, хора! Днес ще играем на Stumble Guys. Сори, хора. На Stumble Guys. Сега играх, бях умрял. Айде, бе! Добре, хора. Добре, ще започнем с Бог да гледате Мистер Бист скин. Това е много яко. Ама наистина. Добре, айде. Много боли. Сега ще мисля, че ще ни спадне Мокдаш или Мокдаш Endless. Трябва да умея. Аз го знам. Опа! Аз съм Мистер Бист.